много се радвам да открия четвъртата конференция на фондацията "Отговорна фирма, отговорни служители". Миналата година пропуснахме да направим конференция и сега получихме толкова много регистрации, че трябваше да върнем част от вас. Явно конференцията много ви е липсвала. Много ни радва всичко това, тъй като ангажирането на служители с обществени каузи е много важна част от дейността на Фондация "Помощ за благотворителност в България". Нещо, в което се преплитат както личните настроения, желания на всеки един от нас, така и колективните цели на организациите, за които работим. Нещо, което се среща изключително рядко. С програмата тази година се опитваме да се върнем към базовите неща в ангажирането на служители. Според нас, каквото било с модата, каквото било с снимките, неразбрани вътре от служителите и с очудените погледи на домакините, на доброволци, които не са получили кой знае колко помощ, освен хаоса на организирането. В момента сме на етап, в който наистина трябва да си поставим важните въпроси с поглед навътре, което е темата на днешната конференция. Защо правим програми за ангажиране на служителите? Какво очакваме те да донесат на нас, на тях, на хората, в чиято полза го правим? Ще си припомним основните ценности, че всички ние искаме да променим света, за да стане той по-добро място за живеене на нас и на децата си, че носим отговорност за всяка своя стъпка. Искаме да припомним и, че фирмите като организации, ориентирани към генериране на икономически успех, трябва да обмислят всичко, което правят, да има ясна полза за основния бизнес. Защото иначе в критични времена това ще бъде елемента, който най-лесно ще отпадне. Да помислим за истинските връзки между нашите служители като посланици на фирмите и общностите, и проблемите, с които искаме да решим не със специални усилия, а в самото си съществуване, за всеки ден, за всяко бизнес решение, което вземаме. Затова програмата днес съдържа участието на утвърдени професионалисти, които помагат на фирми да погледнат в своето организационно развитие. В участниците съм сред вас самите, има достатъчно специалисти по човешки ресурси, организационни консултанти, пиари, за да погледнем вътрешните причини и ползи за компанията да се занимава с обществено полезни дейности. Може би за първи път рядък е случая, в който сме поканили от срещната страна организациите, представляващи каузи, с които всъщност ще започнем след малко, за да разкажат за тяхната гледна точка към корпоративно доброволчество и дарителство. Ще говорим за комуникирането, за да не останем неразбрани. Вие ще участвате много в следобедните сесии, ще трябва да измислите вие собствени ваши кампании. Аз съм уверена, че в тази зала днес ще произлезе нещо, за което тук ще си спомнем как е тръгнало от една конференция в Шератон през 2012 година. И ще завършим с, надявам се, добри примери и от чужбина за нещата, които бихме могли да правим още и не сме да измислили. В самото начало днес поканихме малко по-различни откриващи конференции. Нарочно не потърсихме обичайните заподозрени от представители на публичната власт. Се обърнахме към хора, които съм сигурна, че каквото и да кажа, ще бъде интересно за залата. Помолихме днес да чуем личните отговори на важността да бъдеш ангажиран с кауза, да бъдеш активен, а не пасивен човек. 3 души. Владислав Карамфилов, Влади Варгала ще се присъедини към нас по-нататък в конференцията, но също ще дойде. Така че в момента тук при мен е политикът най-малкото и други, и общественикът Соломон Паси, и предприемачът Сашо Дончев. Всъщност, още в откриването ще имаме първата изненада за също може би
втората изненада след вашите зелени кесийки за деня, за която ще оставим малко тайна. Заповядай, Мони.